Един от най-важните въпроси, който се задава, свързан с Hunter Network е: тегли ли се от тук? Така, значи какво изтеглихме, това показваме, нали? Първоначално пуснахме, т.е. към момента към USDT, това е единственото тегляне. Вече други партньорите в групата си споделят там. Са тегли и в Axiom и в USDT. Имаме тегляне в Axiom, но още не сме направили видеото, така че ще чакаме за него. Така. Ето тук се вижда, има 18,84 USDT. Това нещо се вади финанси, портфейл. Тук все още на руски, нямаше български менюта тогава. Така, тъй. Избира се монета USDT. Ето така. И се появява информацията за USDT, така и всичките работи. Натискаме бутона за попълване, който е и със стрелка, нали? Така, надолу. И ни дава да изберем блокчейн мрежа. Тоест и за попълване, и за тегляне тук имаме само една единствена мрежа. USDT BEP20. Пак го казвам. Въпреки че има при попълване USDT TRC20, никога не го използвайте. Първо, че е по-скъпо от BEP20, второ, че е по-бавна и трето, че ако най-малкото нещо объркате, парите ви ще изчезнат и оттам нататък трябва да пишете на админите в официалния руски чат и да се разправяте с тях на руски или на английски, да си пишете юзернейма, да си пишете сумата и да им изпращате хаш на транзакцията. Тоест това си е изцяло ваша работа. Ако искате всичко да ви е наред, използвайте за попълване и за тегляне USDT BEP20. Тогава няма никакъв проблем. При тази платформа е така. Продължаваме нататък. След като сме избрали монетата, пишат така, да въведете сума, която искате да изтеглите. Минималната сума е 10 USDT, комисионната от 10 USDT до 100 USDT е 3 USDT, повече от $100 е 3%. Пишем в този случай 15. Нали имахме колко беше? 18. Я да видим къде бяха. 18 и 40, да, и 84. Ето го, да, ето тук. 18,84, така. Въвеждаме си сумата 15. Поставяме адреса, който сме взели от там, където искаме да теглим. Хоп. Поставяме го ето тук. Натискаме си ето този бутон. И ни искат 4-значния пин за потвърждаване на транзакцията. Написваме си го. Пиновете по принцип са в бутон настройки в менюто. Там си го слагаш, за да може вече да имаш за тегляне и за вътрешен превод. Тоест това ти е защита все пак от някой да ти вземе, да ти пообере акаунта. Така. Хубавото, което е много готино, теглянето е успешно създадено и когато вече стане, това в рамките на минутки става, си пише: теглянето е успешно и линк на транзакцията към Binance Chain и вътре ти имаш цялата информация плюс хаша на транзакцията. Тоест абсолютно всяко тегляне, това си го имаш. Така че е перфектно в това отношение. Що ме BEP20 бързо става и после вече след малко, ето къде беше, да, ето го. Да, тези неща мисля, че вече може да се видят как са там и като часове. В 11:24 получихме съобщение и в 11:28 вече беше пристигнало на уолета. Ето го, $15 минус 3 за такса, ето 12 са си пристигнали. Окей. Така че в този случай това е наистина супер. Друго, каквото може на вас вече да ви е интересно. Обърни се към човека, който ти е дал това видео, за да се регистрираш. Поискай линк от него, да се регистрираш и да ти обясни как да си направиш целият процес на регистрация. Трябва задължително преди това да имаш юзернейм. Ако не, отдолу има видео в описанието и в най-стария коментар. Така че можеш да си го видиш и това нещо. Ако по случайен начин си попаднал на това видео, значи
под видеото има линк за регистрация, пак в най-стария коментар. И най-важното, има група в Telegram. Отново в описанието, най-вече в най-стария коментар, който е отдолу. Там вече можеш да си го видиш, използвай. И вече от тук нататък е въпрос на тегляне, т.е. на регистрация. Готиното тук е, че безплатно, без риск и се печели. Само от безплатното можеш да спечелиш до $760. Кой ти го дава? Айде ще се видим в групата.